Сигурно бъде бъде. Какво ти не харесваш, като видях, какво толкова не харесваш? Сега, може би има някаква доза предубеденост у мен от две нейни други участия в други формати. Едно от които аз лично не го бях 5-2-4 танцор. Казвам го на същия формат на нова телевизия. И в един друг наблюдаващ и България в музикалния формат известни. Значи, и тук се потвърждава този въпрос, който в моето съзнание идва щом чуя тази дума. Човек, който е егоцентрик, мегаломан, човек, който абсолютно не се съобразява с никакво мнение, не му пука, дразни ли се пуши, дразни ли се пие, дразни ли се агресивен, дразни ли се псува, дразни ли се въпреки че свръхинтелигентен, простак, дразни ли се той се смята за нещо част от неговия фон. Изобщо не го интересува дали ти харесваш това, което той харесва. Например, за него е важно това нещо да харесва. И също се счита по нормално, да си глупа, да си търси. Аз уважавам рока, не харесвам цял вечер, нали? И тук съм в тази посока. И по такъв агресивен начин да приязява всички отловичници, нали? Мик Джагър на българската музика. Тези неща, на които, за които ти разказваш, може би ти наистина си предубеден, че ги виждаш и прочиташ за да си това си не съм видя. По-скоро, откровено казано, може би ние от малките хора, защото все още нямам мнение. Някак си не оставям така на заден план идеи за предаването. Но единственото, което така в негативния аспект съм забелязала и на мен лично не ми харесва, е, че дава това, което преди малко казах, едни такива етикети на хората. То е много тъп, то е по-прост, не знам си кой. Малко това ме в позицията на номер едно в цяло живота. Всичко това трябва да се съобразява с това, че като най-успешен човек на планетата. Ти ми кажи това в къщата, която беше купила, така ли иначе? Него определено има едно дяволче, обаче те е много силно, не може да го хване. Той казва, например, той ще каже до някой. Това тъп, нали, или то свири гълъб, да кажем. Него обаче ще каже, приятно се ползва. Много силно го прави. Чисто ирония. Самоирония, да, но това не може да го хване. Има още неща на това. В моя късногръд, нали, профил на спортен човек. И сега не може да си представя, нали, алкохол, цигари, включване, Ако един път добър за него клиник, тогава той може да се постави много стресно, което пък е добре, че прави това признание. Аз не съм се дразнила, всички останали, които са около него, групичката, които много го харесват, много го правят персоналното, но го намирам да бъде тук му адмирация и той вижда ли ми казва на клиента. Вече нещо са толкова ми харесва, да там с компания, вие да не нарушава толкова това ме дразни. Кажете ми този път, първи път ще излезат двама души от номинираните, 4 номинирани. Наистина, ние сме тук, знаете, аз може да направих няколко Coucou. Караш ли ми? Hehehe.